Аз ще бъда съвсем кратка. Взех думата само за да ви благодаря. Да благодаря на всички, които са работили през годините за това, което се случи днес, да е факт. Няма как интересите на България да са различни от това да имаме стабилна, демократична и приятелска Република Македония. И искам да успокоя и тези, които имат притеснения по текстовете на този договор, които, за съжаление, очевидно съвпадат с същите притеснения, чухме и от опозицията в Македония, която доскоро водеше сериозна антибългарска кампания, че изпълнението на договора продължава и преди ратификацията. Ще посоча честването на 13 януари, само преди няколко дни, общо честване на Мара Бунева. Спомняте си какво се случваше 2007 година, 2008 година и колко пъти беше разрушавана нейната плоча. Така че общото честване на общи личности, които доскоро бяха немислими, продължава и се надявам това да се случва и за в бъдеще. Както казаха и много от народните представители, очевидно вече антибългарската кампания не печели избори в Република Македония, което ни дава надежда, че това ще бъде трайна политика. Искам да благодаря още веднъж, да ви пожелая лека работа и да обещая, че ангажиментите, които поехме, и без да ни ангажирате с това решение, но в изпълнение на решението на Народното събрание, ще информираме редовно за изпълнението и напредъка по разпоредбите на този договор. Благодаря ви и лека работа!